Николов. Да, здравейте. Здравейте. Съжалявам, че в неделя по това време се занимаваме с тия работи, ама току-що един от уволнените преподаватели, Георги Георгиев, казва, че е разпространена практика в Академията Свищов да се пишат оценки без изобщо някои хора да присъстват там, когато им се пишат оценките от преподавателите. Калин Костов каза, че изобщо не е сигурен някой да ви е виждал в Академията. И слава Богу, и слава Богу. Така? Ами, вижте, ще да е притеснително, ако ме познаваха и аз бях ходил с тях и бях им съприсъствал. Това ще да е проблем, но между другото, понеже слушах вашето предание, в гледа смисъл, някак си така правите внушение, че едва ли не аз не съм присъствал и питате там, Георгиев ли беше, имате ли доказателства дали съм присъствал. В смисъл, вие вече внушавате, че едва ли не, т.е. не съм присъствал и вече той трябва да изложи някакви доказателства. Нещо, някак си не ми харесва подхода, по който го правите. А сега относно моето следване, това е втора диплома, магистърска степен по икономика, преди това и аз съм завършил инженерство, още 1992 година в Технически университет. Но искам да кажа следното. Аз бях почнал да уча още 2008, мисля, че 2007 в края 2008. Аз не съм бил депутат, но съм мислил, че ще вляза в листата. Може да е имал някаква надежда в мене, но това е друг въпрос. 2009, когато вече бях в Народното събрание, ние не се познахме даже с колегите си тогава. И когато аз 2009 година завърших, мисля, че семестриално и 2010 трябваше да направя, след 2000 началото беше последен семестър, след това трябваше да направя дипломна работа. Си спомням, че мой колега, господин Стаменов, Аспарух, тогава ме питаше, ти учиш ли в Свищов? Викам, да, уча в Свищов. И той викам, защо не се обаждаш там, нали, да запознавам с организацията и така нататък. И аз викам, защото отивам няколко дена преди той учи и се явявам. В смисъл, там си има... Аз и за това и бих с удоволствие бих говорил с вас, ако отидете там, вземете всички данни, целият ми картон. Вие сте дипломиран на 1.10.2010 година, дипломна работа, управление на дефицита по текущата сметка на платежния баланс, макроекономически анализ и решения, държавен изпит 6, среден успех 5.43. Няма лошо. Вижте сега, на това отгоре аз бях вече в бюджетната комисия тогава, имах доста данни, така че аз като отидох и направих публична, и там присъстваха над 50 души публична защита на моята дипломна работа. И фактически те бяха изумени, даже като говорих за какви закони се правиха в момента, и те вика, добре, вие какво работите? Аз казах, народен представител съм, и те вика, тогава вика да ви разпитаме още малко. В смисъл няма значение. Те не знаеха всъщност, че съм народен представител. Може да кажете... Да, може да кажете, че... Само да кажа, не бях заместник председател на групата тогава, не бях нито заместник председател на комисия. Така че аз тогава не бях позната личност и между другото само да ви кажа още нещо. Защо и не се представях и на ръководството на ГЕРБ, затова не ме познават там, не се представих на никой, защото когато отивах там имаше едни големи плакати, имаше някакви скандали там в ГЕРБ, те може би още вървят и се чуят по какъв начин да заместят и моето име, явно не знам точно защо сега се стяга моето име. Като мен и даже Величко Адамов не ме е познал, запознах се последния ден, точно когато ви казах, че съм народен представител и излизаше и те казаха, вижте един народен представител, запознайте се. Това е единствения момент, когато той ме е виждал, в смисъл такъв. И таваряха едни големи плакати, едни такива електронни надписи и имаше едно плюене между редиците на ГЕРБ, бяха тръгнали скандалите във връзка с ръководството, аз бях притеснен и тотално гледах да не влизам въобще в полезрението на който иде. Така че, слава Богу, надявам се никой да не си спомня за мене защото вижте какъв е начин на обучение, между другото. Прави се, има всеки един студент, има факултет едно, и парола, влиза вътре, има едни тестове, които трябва да се решават за време, аз си ги решавах. След това имаше работа, която се задаваше от асистента или там преподавателя. Аз я правих, след това се отива в Свищов на изпитите и в тези изпити аз се явявам заедно с още, мога да ви кажа, че там имаше около, сега не мога да цитирам точно, но поне 100 няколко, 200 няколко души. Имаше всеки път, правях, така да се каже, купон на студентите, преподавателите.
винаги аз съм присъствал там. А последния път, защото те не ме познаха, последния път, когато отидах, всъщност нарочно си смених, т.е. не отидох с редовно, с пише от еди кой си до еди кой си факултетен номер, в смисъл финансов менеджмент, както съм аз, да отиде примерно от тази до тази дата, от тази дата примерно финансов менеджмент от този факултетен номер до този. Аз отидох нарочно в другите, защото те ме очакваха, аз знаех, че ме очакваха да отида там. Добре. Защото очакваха някакви групи там, които се караха да ме привлекат, защото вече бях почнал да се появявам по медиите. Така. Мога ли само да ви попитам един такъв въпрос? Може ли да, как да го кажа, така да декларирате, че сте се явявал на всички изпити в... Мога да го декларирам и даже с удоволствие просто ще ви помоля да отидете да ми вземете всичките материали. Даже фактически може да отидете, аз ще ви кажа в кои ли съм бил, за да видите, че съм присъствал. Аз нямам абсолютно никакво притеснение за... Защото те ми казаха, Калин ми каза, че ще направят проверка за датата на изпитите. Ако някоя дата на изпитите съвпада с пленарните заседания и заседанията на комисиите в парламента, тогава вече става малко неприятно. Аз съм си пускал молба и съм казал, че от тази дата аз съм в свещност, така че няма проблем. Значи имало е, значи те вижте, изпитите бяха петък, събота, неделя, понеделник, вторник. Сега горе-долу аз не съм знал, че ще представлява след време такава тема това нещо, за да си водя записки по този въпрос, но така на Прima Vista може и да има, все не мога да си спомня, може да има някой пленарен ден, но аз съм специално писмо. Така че няма проблем за това. Последен въпрос. Какво мислите за господин Адамов, ректора? Имате ли въобще, може би, да нямате никакви контакти с него? Предполагам, че го познавате, предполагам, че се срещали. Вижте моите впечатления. Свищов изцяло се върти около този университет. Всички пари се въртят около този университет. Единственото нещо, което мога да кажа, защото един мой колега в един свободен университет, пак дистанционно обучение учи, мога да ви кажа, че много добре е направено дистанционното обучение в Свищов спрямо от другите университети. Но там се калкулират голямо количество пари. Да ви кажа често, университета, каквото кажете, това става в общинския съвет, доколкото знам там. Даже ми бяха дали едни материали, които аз веднага предавах на Цветан Пълнов и във връзка с приватизацията там на автогарата в Свищов. Имаше някакви скандали, аз ги предавах веднага. Така че, общо взето, никога, аз ви казвам, въобще не съм свидетел нито на местната структура, нито на някои от преподавателите там, за да се виждам с него, пък аз тогава не бях, въобще не ме и познавах. Само не разбрах. Кога за последен, примерно, такъв един въпрос, кога за последен път се срещахте с господин Адамов? Нормално да сте се срещали? Единственият път, когато съм се срещал с господин Адамов, беше в тялото на университета и то след, мисля, че не мога да ви кажа, след дипломната работа, или като я защитих, ме представиха. Ето това е депутат от ГЕРБ, нещо такова и само се здрависахме. Господин Адамов не съм го виждал извън университета, освен на тези купони, когато издавам с другите преподаватели. Той не ме познава. Разбирам. Добре, господин Николов, благодаря сериозно за това включване. Ще продължим. Ако искате продължите темата, вземете всичките материали, вземете там всичко каквото е за мене и тогава правете изводи или ме питате, защото така внушавате малко, не съм бил. Аз съм бил на абсолютно всяка една година, на всеки един семестър, аз съм присъствал там, писал съм по изпитите, бил съм там, така че просто някак си е грубо да се замесва моето име така. Да, за нас лично така си мисля, че това би трябвало да е начина, защото се внушава сега и всеки един вика, имате ли доказателство дали е бил? Не имате ли доказателство, че не съм бил? Това е презумпцията за невинност, не ви решавате, важно е предавате. Ясно. Вижте, такива са ни професиите и за мен внушават сумата неща. Няма как, какво да направим. Аз мисля, че коректно ви набирам вас, за да чуем мнението, когато едни хора ми показват документи, каквито и да било, аз ги показвам, те твърдят нещо. Ама не, аз виждам документ да показват, да. Че нещо не съм. Самите документи по никакъв начин нищо не ви уличават вас в
показват, че сте един много добър студент. Повечето петици и шестици са ви оценки, така че... Моля? Аз и в технически университет съм много добър. Ясно. Добре, аз благодаря. Набираме сега, вече дойде и на края на шоуто върха черешката. Господин Адамов, набирайте го, да видим какво ще ни каже господин Адамов в цялата тая ситуация. Женски глас пита какъв е бил в економическата комисия в парламента, след като след това завърши економическото образование. Може би предсъмва, че вече го няма. Той каза, че е имал инженерно образование преди това, доколкото разбрахте. Господин Адамов, сега трябва да чуем. Дайте, господин Адамов, наистина много такава странна, спорна личност, Стопанската академия Свищов с бюджет от 23 милиона, както каза Валентин Николов, бюджет по-голям от бюджета на общината. Господин Адамов. Да. Добър вечер. Добър вечер. Наистина ли не гледахте и не слушахте до сега? Всичко гледах и слушах. Онова беше така да клъвне. Аз шаранчето да клъвне, че няма да гледате. Клъвнах. Не, как няма да го гледам? Да му се не види. Откъде толкова пари? Първият и най-селски въпрос. Откъде толкова пари? Вярно е, че 23 милиона е бюджета или са повече? Това каза Валентин Николов. Просто добре си управляваме академията и добре си управляваме парите. Само, че... Няма нищо нередно в това. Имаме държавна издръжка, имаме и студентски такси и платено обучение, магистърско обучение. Демек всичко това прави 23 милиона, така ли да разбирам? Не са съвсем толкова малко преувеличено, но стигали сме до 20 милиона. Стигали се до 20 милиона. Да, но всичко е нормално. Добре де. Правили ли сте, продължавам с наивните въпроси, правили ли сте финансови услуги вие или хора от вашето обкръжение, като финансови такива гении, услуги на братя Маргини или на фирми, в които те са акционери или които пряко или косвено са свързани с тях, как да си управляват по-добре финансово делата? Специално аз до 2007, преди да бъда ректор, наистина управлявах фирма, но не знаех, че тя е на Маргини. И сега от медиите го разбирам. Истина е, че и наши колеги, и аз не виждам нищо наредно в това, са били в фирми, както в цяла България, хора специалисти ги канят да участват с капацитета си и да дават финансови съвети. Добре ли разбирам, че от 2007 година вие сте бил финансов съветник във фирма, която се оказва в последствие на братя Маргини? Аз това не го знам. До 2007, от 2005 до 2007 наистина съм бил управител на фирма, но по нищо не ми е говорило да е на Маргини и сега нямам представа. Аз останах с впечатление, че в последствие сте разбрал, че е на Маргини. От медиите. Ясно. Медиите. Ясно. Вярно е, че е доказано, че сте плагиат?